Здравейте на всички! Време е за началото на 20-та ни зимна купа юбилейна, както и целия ни сезон, както много добре знаете. В малко по-полеви условия тази година, преди краткото време между 1 януари и началото на турнира, който ще бъде на 4 и 5 януари по всяка вероятност, ще се наложи да изтеглим жребия не на живо, за разлика от обикновено, в последния епизод на толк-шоуто за тази година. Тук сме с Олег Рожнов, тъй като всички останали са някъде задули по света, празнуват или пък изтрезняват от празниците, това ще разберем тепърва. Така че сме само двамата. Тази година зимната купа ще събере 32 отбора, така че схемата е малко по-различна от предните години. Отново, разбира се, ще започнем в формат 5+1, като чак на четвъртфиналите ще преминем в формат 8+1, поне за горния поток. Тези 32 отбора ще разделим в 8 групи по 4, ще играят всеки срещу всеки поведнъж, след което първите два отбора ще отидат в горния поток, вторите два отбора от всяка четворка отидат в долния поток, където имаме нови групи, съответно по 4 групи, и там отново още 3 седмици всеки срещу всеки, за да определим вече съответно 8 четвъртфиналиста, които ще продължат нагоре на Спортна София. Долния поток си е както обикновено, по същия начин ще се играе, но там просто четвъртфиналистите ще продължат в формат 5+1. Така че 6 уикенда групи 5+1, после четвъртфинали, полуфинали и финали, 20-я шампион на зимната купа ще дигне трофея някъде през лятото, както много добре знаете. Благодаря на Олег за съдействието. Малко по-посно тази година, за което се извиняваме, но просто времето ни притиска страшно много. Здрасти, Олег, дали се чуваме? Да, чуваме се. Здравейте на всички от мен. Аз ще съпортвам колкото мога. И така, правилно ли разбрах, че 2 пъти ще играем групите? 2 пъти ще играем групи. Да. Точно така. Първо на 5+1, после 8+1. Не, ще играем групи през цялото време на 5+1. Просто ще са 6 седмици, 2 пъти, 2 етапа. Добре. С групи по 4 отбора. Тъй като обикновено правим групи по 6 отбора, за да запълним така цели януари и част от февруари, но при 32 отбора това беше абсолютно невъзможно. Въртях, суках, не намерих по-добър вариант. Така или иначе, така всеки отбор има гарантирани 6 срещи и след това вече би могъл да продължи на елиминациите във всеки един от двата потока. На практика първите групи ще определят потоците, а вторите групи ще определят във всеки един поток кои отбори продължават напред към елиминациите и кои не. По този начин последният кръг от груповата фаза ще бъде на 8 и 9 февруари, след което започват елиминациите. Така или иначе, поради лошото състояние на терена на Спортна София, по-добре е да малко повече да останем в залата, а и да имаме малко повече възможност да изиграем не малко отложени мачове от първия полусезон. Добре. Кога започва всъщност? Кой уикенд се пада? Започваме още сега. На 4 януари започваме. Както беше обявено, надяваме се хората вече да са на линия. Ако има твърде много отбори, които не могат, ще направим някаква корекция, но по принцип такъв е плана. Още сега, следващата събота да започнем. Тъмън да избиваме козунаците, ще да кажа, ама не са козунаци, на кой каквото. Добре, а направо, ако искаш към колелото да се приключва. Да, значи, както казах, малко по-посно тази година, онлайн с колелото на късмета, което от миналата година вкарахме в играта. Дори не разполагаме с добър вариант, при който да изписваме групите, така че на този етап само ще ги водя и ще напомням кой отбор в коя група е. Всичко това ще го качим в Facebook вече в последствие по-към края на седмицата. Просто се извиняваме, но и ние трябва да празнуваме новата година. Олег, още нещо ти благодаря. Само ти не абдикира. Ето, весела Коледа. Click to spin. Нямаме
Нямаме поставени отбори, както всяка година, така че особено сега с групи от по 4 ще е доста интересно дали някой от фаворитите няма да се попадне в кофти група и да отпадне рано-рано. Фен са тук, ще защитават трофея, така че да пожелаем успех и здраве на всички. Олег, давай, започваме с лидерите във всяка група, водачите, така че... Тък му щях да кажа, че няма поставени отбори и като се паднат всички от първа лига, примерно, ще има доста дербита. Точно така, ама пък така е по-интересно. Може би единственият проблем ще е BBC и BBC 2, ако се паднат един срещу друг. Така, BBC, BBC 2 и CSK и All Stars CSK със сигурност ще ги разминем, така че там ще дирижираме, ако е необходимо. Няма да са в една група. Макар че специално BBC и BBC 2 няма да имат нито един общ играч, така че там и двата отбора ще си играят и ще си се класират нормално. Така са взели решение момчетата. All Stars CSK със сигурност ще играят без класиране в горния поток. Добре, завъртам тогава. Закликай тук на това човече с шапката, да. Ето, All Stars Forum CSK, група А, първи отбор. Да кажа, че имаме един нов отбор, FC Lotus. Те първо ще се запознаем с тях. Точно така, тук натискаш Remove, защото All Stars Forum CSK вече е уинър, както виждаме. FC Lotus, нов отбор, както и момчета от жадните отново се появяват за поредна година да хапнат и да пинат заедно с нас на тарените. Давай следващия отбор, група Б. Тук сега ще е скука, докато първите 8 отбора изтеглим. Bohemians. Аз не познавам много добре всичките отбори, може би само от първа лига, но Bohemians бяха в трета лига, ако не се лъжа. Bohemians са в формат 5+1. Аха, добре. Да, момчета на Силвестър Марангозов там играят. Като цяло доста неприятен отбор за формат 5+1 да срещнеш. Да. Така, ето и шампиона на БФЛ, ОЧЗ, Васко Иванов, Алесандро Дамянов, група С. Така, продължаваме. Ти имаш още помощници, чувам? Да, имам много помощници. Съседната стая. Жоко България ще бъдат в група Д. Да видим. Селесао, изненадващия шампион на нашата лятна лига. Никола Митрев и компания, група Е. Момчета от Селесао направиха страхотен рейд за лятната ни купа и спечелиха. Така, ето го и другия шампион. Текущия носител на зимната купа Фен, момчетата от Фен, група F, така че очевидно в първите групи няма да се срещнат нито един от настоящите ни шампиони на различните турнири, които имаме. Фен не играят на Спортна София в момента поради здравословни причини и лошото състояние на терена, но се появяват за купата, за да я защитят. Така, група G. Ние сме модерни и групите ни, разбира се, са с латински букви. Ямара София. Ямара София, група G. Напълнахме ли първите отбори вече? Още не сме. Остана ни още един. Напомням, първите два отбора от всяка група ще продължат в горния поток, вторите два отбора в долния поток, където има по-още групи. Легендите, велик отбор. Група Хаш. Да видим дали и тази година Методи Данев ще се появи да разтъпче клина си на комплекса на футболни игрища ВИА. Продължаваме вече, готови сме, това са първите отбори. Група А, където е All Stars Forum CSK. Да видим кой ще отиде там. ФК Global.
ФК Глобул, Тодор Георгиев и компания. Глобул тази година се преместиха от голямото на малкото, така че сега би трябвало да имат повече опит в формат 5+1. Да продължаваме нататък. Група Б при Bohemians. Кой ще се озове при Bohemians? Клуб F1. Клуб F1. Момчета Анатолий Валчев имат трудности този сезон със събирането. Ще се надяваме зимата купата им даде нов тласък. Те са редовен участник в елиминациите там. Да видим в група С при шампионите от ОЧЗ. Кой ще отиде? Седем-3 Reunited. 7-3 се представят прилично тази година във втора лига. Ще си играйкат с ОЧЗ. Група Д. Кой ще има честа да играе срещу Светли Обретенов от Пежо? Гат. Гат. Записваме група Д. Следващия завъртам. Да. Група Е при Селесао. Селесао са интересен водач на група. Ливърпул България, между другото, ако не се лъжа, това е максимум второ участие в купата или трето, нещо такова. Те обикновено пропускат зилата и почиват. Тази година решиха да се запишат. Ще играят също летния или шампион Селесао. Група F при Фен. Момчета на Николай Шипков и Хетрик. Хетрик винаги така стабилно представящи се в купата. Май изключение на миналата година, когато много безумно отпаднаха в една група с много хиксове, ако не се лъжа. С Лагабунда. Група G. Ямара, София са тук. Кой ще им прави компания? Ето. Сашо Белчев и PC Мания, на които ги слагаме първи матч и те остават горе в кръчмата до последния. В група H при легендите Лозенец. Лозенец много силен отбор за формат 5+1. Бронзови медалисти в 5+1 лигата ни от миналия сезон. Тази година върват страхотно, така че Лозенец за мен са един от фаворитите да излязат от групите като цяло в формата, който имаме и да отидат на 8+1 Спортна София. Добре, правим трето завъртане. Група А при All Stars Forum CSKA и ФК Глобул. Някой може би ще е доста доволен да е в тази група. Фалове тим. Дани Илиев, момчета от Volkswagen. И те карат 20 сезон в лигата. Очертава ли се някаква група на смъртта или? За сега не виждам, да видим как ще се паднат. Фен и Хетрик са в една група, така че в група F за сега изглежда много интересно, но да стигнем до там. Група Б. Бохемия, Скуп F1. Кой ще бъде при тях? FM България. FM България имаха ужасен сезон миналата година. Този започнаха доста по-добре, така че сега ще спорят с F1 и Бохемия. Тази група изглежда доста равностойна. В група С. ОЧЗ и 7-3 Reunited. Кой ще се озове при тях? Клетката мисля, че също участват, може би за втори път в купата. Те традиционно я пропускат. Сега се записаха. Те ще играят с ОЧЗ и 73-то. Така че да един добър шанс за тях да премерят сили с отбори от горните дивизии. Те са в трета лига в момента. Да видим група Д при Пежо и Гат. Два отбора от втора лига. Да видим кой ще се озове тук. Шисел България. Мамиро Любомиров с Пежо и Гат. Шисел са също традиционно доста силни в купата. Отиваме на група Е, където са Селесао и Ливърпул.
Един отбор от втора, един отбор от трета лига. И един отбор от първа лига, BBC. Да е комплекта пълен. Така. И тази най-неприятната група F до момента, където са Фен и Хетрик. Някой ще изтегли късата клечка. Така си мислех, че ще стане. Разбира се. Така, форум ЦСКА отива при Фен и Хетрик. Тази група е добра група са за форум. титанично трудна. Да. Група G. Олимпик Арки отрива при Ямара София и PC Мания. Тук все още няма отбор от първа лига. Правим впечатление, че единствено може би ти текне от топ отборите, които са в топ. Да. Те също като цяло миналата година се записаха за купата, но тази година няма се решили да пропуснат. Няма ги, но като цяло първа лига добре представена отново. Група Хаш при Легендите и Лозенец. Феодалните красавци. Още един от така отборите, които имат много опит на 5+1. Те играят в SPL на 5+1, доста добре се представят, така че според мен ще са безспорен фаворит тук. И да видим последните отбори. В група А при All Stars Forum CSKA FK, Гови Фалве Тим, някой според мен ще е доволен. И това е отбора на жадните. Отбора на жадните. Отива в група А, All Stars Forum CSKA FK, Global Falve Team, жадните тук, общо взето много така. Спокойна група ще се получи, безспорно изглеждат се отборите в нея, предимно отбори от така, с по-скромни възможности. Но това е шанс. Група Б при Bohemian Scoop F1 и FM България. СФК Берое. Така че и тук имаме два отбора от първа лига. Един от втора F1 и един от така добрите отбори на 5+1. Тази група определено изглежда доста изравнена. СФК Берое, Георги Бинев. Берое са носители на зимната купа в миналото, така че групата ще е интересна. В група С са ОЧЗ 73-то и клетката. Да видим кой ще се озове още там. Нови отбор на FC Lotus. Отбора за нас е загадка, така че първа предстои да видим какво представляват момчетата и може би момичета за отеси. Той е ново сформиран отбор или идва от някоя друга лига? Мисля, че играят някъде, но не съм направил достатъчно добро проучване, така че нямам информация. Така, група Д при Peugeot, Гат и Шисел. Останаха два отбора от първа лига още. Така, Хардуер. Хардуер, БГ. Тази група така изглежда равностойна с два отбора от първа лига. В група Е с Ресал, Ливърпул и BBC. Ако се падне BBC 2, те ще бъдат преместени в съседната група F. Но не. FC La Familia. 1463 отбора на La Familia. Сребърен медалист миналия сезон в 5+1 лигата тази година. Мисля, че води класирането в момента, защото Банда Бавария с по-малко мачове. Така че няма да е лек съперник в никакъв случай. Да отидем на група F, където са Фен, Хетрик и ЦСК. Така като гледам, отбора на дебелите старчета изтегли късата клечка и ще е в доста сериозна и елитна компания на отбора от първа лига. Така, Олег, ама виж как интересно в ЕК Траки още не искаш да си ги изтеглиш. Да, за последно ги оставих. Да, къде предпочиташ? В G, където са Ямара, PC, Мания и ракиите, или в H, където са легендните лозенеци и красавците? Ами, последната бих предпочел, за да имаме все пак някакво дерби с феодални от първа лига някой отбор. Но вече няма значение. Точно така. ЕК Траки отива в група G при Ямара, PC, Мания, Олимпик, Ракия.
В група H легендите Лозенец, Феодалните красавци и отбора на BBC 2. Чета финал на групите, за който не е внимавал достатъчно. Група А, All Stars Forum, ЦСКА, ФК Global, ФАОВ Team и Жадните. Група Б, Bohemians, Cup F1, FM България и СФК Берое. Група С, ОЧЗ 7-3 Reunited, клетката FC Lotus. Група Д, Peugeot Club България, ГАТ Шисел и ФФК Hardware BG Overclockers. Група Е, Селесао Ливърпул, BBC, FC La Familia 1463. Група F, Фен, Хетрик, ФК Форум, ЦСКА и Дебелите старчета. Група G, Ямара, PC Мания, Олимпик Ракия, ФК Тракия и група H, легендите Лозенец, Феодалните красавци и BBC 2. Ще направим програма, която със сигурност още утре за първия кръг ще бъде пусната. Така че да пожелаем успех и най-вече здраве на всички участници без контузии. Помням отново, от всяка група ще се класират първите два отбора за горен поток, вторите два отбора за долен поток, където отново на формат 5+1 ще има още едни групи. И чак тогава ще преминем към елиминации в седмия уикенд на турнира. Това е, Олег, много ти благодаря за вниманието. За съжаление няма много време за коментари, но съм сигурен, че ще възобновим толк-шоуто в рамките на купата. Стига всички да изтрезнеят от празнуването на Нова година, така че още другата седмица, мисля, че в познатия формат с Марто и Ради, може би румънски, ще се включим за малко коментари по отношение на групите и това, което ще се е случило в първи кръг. И аз благодаря за поканата. Всички да са живи и здрави и няма много време за организация. 4-5 почваме. Да, точно така. Тече. Голяма благодарност, успех на ФК Тракия. Само кажи, виждаш ли шанс да излезете от групата? Ямара, PC Мания, Олимпик Ракия, ФК Тракия. Вие сте единствени отбор първа лига там. Да, надявам се. Ние обикновено така не го слагаме като приоритет купата, зимната купа или лятната купа. Играем по-скоро, нали, за раздвижване, за поддържане на форма. Но да. Този сезон може би ще сменим тактиката и ще наблегнем така по-интензивно на тези мачове, така че ще видим докъде ще стигне. Стискам ви палци, винаги приятен отбор, също когато да играеш или когато да гледаш, така че желая ви успех. Това беше всичко от нас за сега. Желая весело посрещане на новата година и следете сайта и Фейсбук за повече информация за турнира. Чао от мен. Празници от мен. Чао.